Аз съм Илян и съм за първа година на No Limit Yacht Festival и това може би е най-доброто ми спонтанно решение, което съм правил до сега. Нещото, което ме кара да се връщам вече втора поредна година е свободата, която чувствам тук. Това е несравнимо чувство. Никъде другаде не съм го изпитвала. Първите пъти бях тук като гост и след това просто толкова много исках да помагам, толкова много вярвах в цялата идея, толкова много исках това нещо да се развие и да стане това, което е днес, че реших да се включа в екипа. No Limit яхт ми дава преживяване с нови запознанства и приятели. 12 яхти едновременно пътуват, плават. Откакто съм тук, не съм си вадил телефона от каютата. Всяка година изживяването е все по-хубаво и съм изключително щастлива от това, което ни дават като емоция. Дискотека на място, имаме вода, имаме слънце, готвачи невероятни, които ни готвят постоянно. Какво ме изненада много? Ами има невероятни готвачи хора, има вълшебна храна. Кухнята е 11 от 10. Аз много обичам да се гледа с някакви здравословни манджички и всички шефове са наистина много високо ниво. Всичко ти е уредено, теб се изисква само да се забавляваш. Супер лъчезарни хора. И тук има само свобода, хубава енергия, готини хора. С тях създадохме истински връзки, невероятни моменти и най-важното, ще останем с невероятни спомени един за друг до края на живота ни. И най-интересното е, че аз за поредна трета година празнувам рождения си ден с тях и ще продължа да го правя, защото много ми харесва. Много усмивки и това е най-хубавото. Чувствам се свободна тук. Няма нужда да нося маските, които нося в София, а тук съм си себе си. Партитата, за които все пак сме тук, са феноменални. Музиката е уникална. Никога не е скучно. Можеш да си почиваш, можеш да танцуваш, можеш да си пиваш с приятели, да си говориш. Абсолютно има. От сутрин до вечер не ми стига времето. Диджеите са уникални. За музиката няма какво да кажа. Най-яките диджеи от София. Обикновено хората, които са идвали за първа година, са тук и за втора и за трета. Най-важното, което може един човек да получи от този тип изживяване, е хората, с които се запознава и отношенията, които може да създаде с тях. Може би това е най-якото преживяване изобщо в целия ми живот. Някои неща просто не могат да се обяснят с думи. Може би този фестивал е едно от тези неща в живота ми. Какво мога да кажа на всички, които не са били до момента? Това е единственото място, в което, или единственото място и време, в което всеки може да забрави кой е, откъде е, колко е часа, какъв ден е и изобщо да бъде себе си в най-чистата си форма. И това е един от най-добрите стартове на летния сезон в началото на юни. И най-хубавото е, че има организирани партите, тематични, с които ти не мислиш как да се забавляваш, дадено ти е как да бъдеш облечен, какво да направиш, как да се забавляваш. Организацията е много високо ниво. Да, много високо ниво. Значи фестивалът е топ, нямам абсолютно никакви забележки, няма да пропусна докато се прави, докато съм жив. Повече няма какво да казвам. Мога да кажа, че наистина взех всичко от този невероятен експириенс и нямам търпение за следващото лято. Айде! И така, приятели, нашето време за интервюта приключи, защото, както можете да чуете, партито започва. Чакаме ви следващата година.